10 000 лева ток за училище. А ти колко плати този месец? 10 000, за да светят лампите, за да не мръзнат децата. И това не е изолиран случай. Но скандалът не свършва тук, защото паралелно с това обикновените хора също получават шокови фактури. Семейства се оплакват от двойни и тройни сметки. Малки бизнеси едва оцеляват. А жалбите? Растат всеки ден. Все повече хора подават сигнали за нереално високи начисления, изравнителни сметки и липса на ясно обяснение. Хората питат, как се изчислява това? Защо е толкова високо? И кой контролира процеса? И да, има държавни компенсации за небитови клиенти, включително училища. Но въпросът е, стигат ли на време и защо обикновеният човек пак остава с усещането, че плаща сметката на цялата система? Когато училище плаща 10 000 лева ток, това удря образованието. Когато ти плащаш двойна сметка, това удря семейството ти. Това вече не е просто икономическа тема. Това е социален проблем. Напиши в коментарите колко беше твоята последна сметка за ток. Сподели това видео, за да видим колко сме всъщност. Ако всички мълчим, нищо няма да се промени.